Радио Стефанов представя Ти до кога ще едеш, бе? Ела да си чеш. На, хапни и ти малко. Хайде, започвай. Давай, давай. Ниско! Какво ти? Ток. Дай на майка си, Валериан. Чакай. Добре де. Драги слушатели, ще ви придадем важно и извънредно приятно съобщение на Държавно стопанско обединение Топлофикация. Четем. В резултат на неуморна и ефикасна работа на колектива на Държавно стопанско обединение Топлофикация, градската отоплителна централа е значително разширена. Това ще даде възможност още тази зима да се топлофицират 16 000 нови апартамента. Айде, моля ти си. Ице не се лоси. Това значи, че проблема за топлофицирането на жилищата ще се придвижи значително напред и ще зарадва хиляди нови граждани.
По този начин парата на глава от населението в нашия град ще скочи с около 0,97 на 100. Тъй, че на често отправения към нас въпрос ще ни бъде ли студено тази зима, ние отговаряме с категорично Маленка. не. Чакай, бе! Не чуваш ли какво Преди говори? всичко, това ще бъде 6-ти и 7-ми микрорайон от Северния полюс. Полюс? Прощавайте, пояс. Пак лапсус лингви. Също така районите от центъра Good morning. Възрожденски, Творчески, Оряховски и други. Пожелаваме на новите ни стари абонати топла и плодотворна зима. Драги слушатели, от ваше име поздравявам Държавно стопанско обединение Топлофикация с песента на Пепино Галиарди «Една голяма любов и нищо повече». Un amore grande. Grande come il mondo. Mi portavi la bellezza di un mattino. Un sorriso nel mio. Кошлева! Кошлева! Какво, Шопова? Оряховците ги включват. Ами ние? Ние... Не казаха и други. Аз ви питам, другарко Шопова, до кога ще бъдем ние и други? Ах, Кошлева, и аз това се питам, драга ми. Ало! Дом съвета! Изяснете какво значи това и други! Оряховците пак се подърниха. Хайде, действайте, да! Добър ден. Баща ти вкъщи ли? Не, той е в редакцията. Можем ли да използваме вашето телефонче? Да, заповядайте. Благодаря, миличко. Вътрешна информация? Кукер, ти ли си? Аз съм. Кой? Какво не съм чул? Кой? Кой лев? Абе, съседът ти отдясно, бе, метничара. Слушай, тук що предадоха по радиото, че включват и нови райони за парното още тази зима. Разкош! Ние сме вътре, нали? Абе, не сме назовани, но може да сме. Чакай, академикът да ти каже, той е чул цялото. Ало? Как? Какво трябва да се разбира под това и други? Тъй като сме гранична улица с тях, т.е. с Оряховски район, логично е да се допусне, че и други, това сме ние. Аз допускам, че като кажат и други... Ало, Кукер, ти нали си вътрешна информация? А, така. Грабваш колелото и духваш топлофикация. Казваш им, че вестникът се интересува кои са тези и други. Те всичко ще ти кажат. Давай, братче, че съм почершав.
Какво става, Кукер? На 6 януари. След 6 месеца. 6 години. Не. Това е молба до топлофикацията, другари и другарки, че ние сме съгласни при нас също да се прокара парното. Аз се наричам декларация на съгласието. Сега ние спонтанно я подписваме. После наемаме частна бригада майстори, които инсталират тръби и радиатори. След това с всички възможни и достъпни нам средства, даже и русвети, ние присъединяваме нашия дом към потока на топлата вода. Напред, братя! Тая държава бала ми вече няма! Хайде, не Хелие! Един път за винаги да го оправим. Да. Слагам подписа си, да не изчистите! Давай декларацията. Хайде да подписваме, хайде! Дай, бе, татко, бе, дай. Дай му да подпише, дай. Протестирам най-решително. Защо? Ние нямаме съгласие, господа, и няма защо да го имитираме. Дръж се прилично с него, елате да подпишете. Няма да се държа. Тук има хора, които са категорично против. Кои са тези хора? Това съм аз, господа, и Господ да ми е на помощ. Тишина! С него! Вие се оповавате на Бога. Добре, това се лично ваша работа. Но поне до днес аз не съм видял от небето да падат тръби, радиатори и други крайно необходими за човека предмети. Бога си е Бог, а парното... Достатъчно, Кукер, не ставайте вулгарен. Сега аз да кажа. Първо, мраза насилие. Просто побесявам, когато го усещам. Второ, имам уникални гипсови тавани с възрожденски сюжети по тях. Имам мебели, чудесно вградени в стените. И вие искате всичко това да бъде промушено от железни тръби? Благодаря. Човечеството е измислило нафтата, господа. Аз се родих наново с тая вълшебна течност. Имам хора. Ще съм да всички с нафтови печки. Ще станем една чудесна нафтова кооперация. Чиста и икономична. Чудовищно с него. Света е останала шепът петрол. Сега има енергийна криза в света. А че такава една шепичка малка. Толкова ли? Ще фалираме, бе, глупак! Господа, правете това чудо без моя апартамент, щом ви е толкова необходимо. Но, уважаеми съседи, според наредбата, ако само едно домакинство е против, всичко пропада. Защото няма измислени такива спираловидни тръби, които да заобикалят несъгласните апартаменти. Щом е така, тогава ще оставим нещата, както ги е подредил живот. Вие сте типичен назадничев елемент с него. А интересно, вие какъв типичен елемент сте? Аз съм за прогреса, тотално, във всичките му форми. Аз пък съм за тези му форми, които са ми изгодни. Значи предпочитате да се играете с пресонната си книжка. Уважаеми съседи... Не ме боцкайте с тази лула, моля ви! Да, моля. Какво си въобразява всеки път ще ни прави? Абе, мама ти стара на теб. Абе, я подръжте. Всичко наопаки, всичко наопаки. Ще отвориш ли гадното прозорче или самотник така? Ще ти сложиш с пресновната книжка ковчега. Тогава, моля ви се, тогава, не така грубо, не така грубо, моля ви се. Оставете на мен, моля ви се. Оправете го журналиста. Ало, Снегов! Историята ще ви осъди, Снегов, да знаете. Вие ще се срамувате от вашата нафтова течност, както ние се срамуваме от вас. Историята да не ви е дала пълномощно, че се афектирате от нейно име, другарио. Какво искате да кажете с това, другарио? Аз казах. Днес кафе. Солубел. Ей, удари ме. Руди.
изчезвай. Какво става? Убийство. Кого? Това е възмездието. Млък! Викай бърза помощ! Млък! Тичи! Ето това е възмездието! Ела! Целия ФНАФ. Бързо де! Чакай, че тук е мокро. Чакай. Вали. Чакай малко. Дигай. По-бързо, деца, по-бързо. А, другарко, къде е травматологията? На третия етаж. Благодаря. Хайде, жив. Не изоставяйте, не изоставяйте. Полека по стълбата да се не препъне някой. У кого са лимоните? Снегов! Къде сте? Ориентирайте ме! Тук съм въгъла. Какво има? Почакайте, деца. Какво е това, Снегов? Вие ме шокирате. И аз свалете ръката веднага. Свалете си ръката. Не виждате ли, че по независещи от мен причини я държа така? Цял живот съм го мразил това движение. Я дигнете другата ръка. Дигайте. Браво! Ето така вече ми приличате на гимнастик. Здравейте! Здравейте, другар Снегов, както виждате, не сте забравен. Деца! Добър ден, Чичко Снегов. Как си? Какво правиш? Благодаря ви, дечица. Благодаря ви. Трогнат съм. Лимони, Чичко Снегов. И бързо да оздравяваш. Благодаря ви. Благодаря ви. Хайде сега, назад. Трогнат съм. Благодаря. Какво, миличко? Стройте се. Внимавайте. Драги Снегов, тук е топло, нали? Да, разбира се. А нас се чака зима, нали? Пак ли почвате? Чуйте ги, пък после ще говорим. Нима животът е живот без топлина. Нима мечта е само топлата вода. Оне, и да загинем, май ще бъде по-добре. Очакват ни студени зимни дни и кручки ледни ще отгърнат ни. Ода, когато някой песята топлина. Чувате ли, Чичко Снегов? Родени сме от слънцето на тази земя. Родени сме от обич и от топлина. О, не греши, вземи писалка и веднага подпиши. Чий е текстът? Мой. Емоционален е. Благодаря ви. Еди. Подпишете бе, Чичко Снегов.
Сега няколко думи за нашите съкооператори. Ето, така, момент. Има думата другар Снегов. Драги съкооператори, тук в травматологията разбрах какво нещо е топлината. Аз коренно променям становището си към топлината. Браво! И към парното. Браво! Турете пепел на всичко. Не спирайте прогреса. Ваш Снегов. Хайде горе. По стълбите нагоре. Майсторите дойдоха, ще имаме парно. Добър ден. Ето тук, моля. Добър ден, заповядайте. Заповядайте. Моля. Какви са тези икономии? Вишнавка. Другарко Шопова, те са с Шевролет. Вишнавка. Ма тя е хубава, домашна е. Домашна е. Обаче те са с Шевролет. Домашната вишнавка е добре, но джин е съвсем друго нещо, нали? Да. Той хлебче. Моля. Мерси. Заповядайте. Вие няма ли да пинете Не, нещо? благодаря. Ние общо взето отбягваме. Сори. Cheers. Да, това са два идентични проекто договора. Единия за вас, другия за нас. Моля. Тук нямате ли някаква музичка? Да. Маргарет, моля те. Другарко Шопова, защо не пуснете нещо? Мисля, че в договора интересите на двете страни са стриктно спазени. Капарото е малко, останалото е окей. Колко според вас трябва да бъдат? 500 на апартамент, останалото е окей. Ама ние на общо събрание решихме по 100, как така? 100. 100 взимат хамалите да пренесат пияно и то до партера. 150, момчета. Алкохол е от мен. Мадам, с 150 ние зареждаме колата, за да отидем до Шумако. За 150 ние можем само да ви повозим. Сори. Моля ви, Моля ви се, не така, да не изостряме въпроса. Няма следва изостряне на въпроса, нали? И ако може нещо така по-човешки... 400 на апартамент. И без разговори, защото нямаме време. Какво ще ти кажете, догар академик? Вижте какво. Тези пари, нали, без това влизат в общата сума, предвидена от нас договора. Така е. Тогава има ли смисъл да се циганим? Няма. Тогава поправям капарото на 400 и край. Моля за подпис. Тук 400. Моля за подпис. Чирлс. На здраве. Чистито.
Слушай, майсторе, да не е много голяма дупката. Чуваш ли? Слушай! Ей! Какво правите ви, бе? Стига, бе! Престанете, бе! Защо от тука, бе? Какво правите ви, бе? Гледай! Абе! Ей! Чакай! Не ме бере! Заповядайте. Инка? Глупости, чисто бразилско. Окей. Ще започваме ли? Окей. Така добре ли е? По-наляво. По-надолу. Разшири. Така ли? А, така. Месте. Jesse the night. Стига! Ей. Миланов. 32, 33, 34, Така. 35, Кой е 36, 37, следващия? 38, 39, 40. Другаря художник. Опа, в кутийката. Да видим сега къде. Тук по 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Здрасти. 13, 14. Добър ден. Но другари, това е другари Снег! Ма разбира се! Ето го! Добре дошъл! Добре дошъл между нас! Интересен мъж! Парите са в книжката! Истински комши! Ура! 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 Там. Не, там. Варвари!
правите? Грешка! Ще оправим. И кога смятате да започнете? В петък. Дочо, яхме ни бюфета от другата страна. Така. И внимавай да не страши сервиза. По-полека, бе, говедо с говедо. Какво ти казах, бе, некадърник такъв? По-полека! Си затваряй устата, че като ти врасна два шамара, ще ми станеш на мекица. Я, да видим кой ми е дошъл тук на гости. Коленце, къде си, бабе? Ох, бошки! Коле! Ето на го баба коленцето! детенцето. Да си жив и здрав, кукере! Ох, ела, бабенце, ела, черо, къде ходиш ти? Абе, догари, у някого се намират повече цигари. Само чемелник. Няма значение, давай. Кукер, имаш ли кафе? Правя отлично еспресо. Почакай един момент. Сега ще ти го подам. Василе. Кажи, Колев, какво има? Абе, малко пикантна история. Счупиха ни клозетната чиния, братче. Сериозно? Мамка му става. Та такова, ако може да ти ползваме тоалетната, че сам разбира за къде сме. Моля ти се, бе, разбира се, бе. Когато имате нужда, заповядайте, не се стесняйте. Върши ми хуманата, бай Желязко. Ясно, ясно. Ало! Ало! Има ли някой хумана? За кого, бе? За Динева! От партера! За бебито, бе! Ало! Хумана! За партера хумана! Не се стискайте с крънци! Има ли някой хумана? Ние имаме. Дайте една кутия за Динева от партера. Поемайте. Оп! Другарко Шопова! Оп! Кошлева! Кошлева! Продължавай за Динева! Продължавам, Шопова! Колева! Благодаря. Кукире, предавай по-надолу. Първанова! Кажи, Владикова. Да имаш прясно зеле заварено? Имам. Дай една зелка. Ей сега, връщам в мандарини. Ей, да си жива. Шопови! Моля! Малко витамини. Винаги! А вие ръжен хляб? С удоволствие за линия. Благодаря, Кошлева. Ето. Къде са уния идиоти? Кого имате предвид, другарко Кошлева? Какво, другарко Кошлева? Защо така грубо трябва да... Какво? Я по-спокойно, другарко Кошлева, по-спокойно, без нерви! Наистина, защо се разстройвате? Ето сега отиваме да ги активизираме. Ало! Какво става? Бъди спокоен, днеска са тука! А ги няма! А виж чукло главички се! Да. Чао!
Договора във вас ли? Силвестър Дочев, Пашалийска, 21. Кого търсите, бе, Чичо? Девойче, сега Силвестър вкъщи ли? Няма го. Няма такъв Силвестър тука. Как така да... Няма. А баща ти? Баща ми се казва Шарджафаров. Пита и другите. Как може? Чакайте, това нали е 21 номер? Къде е тогава Силвестър, а? Я виж. Яковичите да... Как може такова нещо, бе? Това е Пашалийска, 21, а? А Силвестър къде е? Машала, Аркадашлар. Бързо казвайте къде е баща ви. От чистотата ви, Чичо! Ето чистотата, ето го, Чичо! Ей го, татко! Чичо, дай стотинки, ще ти пея! Рамо, рамо, друже мой! Да не чуе, деца мой! Ай, рамо, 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 друже мой! Да не чуе, деца мой! Вижте, анализирайки случката, аз стигам до заключението, че този Силвестър Дочев е таен любовник на госпожицата, когото тя прикрива много умело с песните и танците на мълчуганите. Ерго, ако сега ние се върнем внезапно... Дай втори адрес. Манол Салабашев, Бостановци, 38. Давай. Извинявайте, отче, да работи при вас Манол Салабашев? Не е работил, ама е тука. В какъв смисъл? Току-що го опяхме. Как ще го опявате, когато той има задължение към нас, бе? Нали знаете, че задълженията са до тук? Венцислав Модев, улица Зелена трева, номер 1. Зелена трева или зелен хайвер? Мисля, че хайверът не може да бъде зелен. Аля, Мак 16. Какво има там? Мевере. Кой е? Колев. Елате. Днес по обед Снегов е стрелял по журналиста. Ами? Да, причакал го пред редакцията. Искал си капарото. И обезщетение за таваните и стените. Плюс за страданията, които Кукер му причинил. Отрепа ли го? Не. Пистолета му засякал. И докато Снегов го презареждал, Кукер се качил на трава и си заминал. Абе, афив работа, доктор, измишлятина. Не е афив работа, Колев, а факт. Сега пак не се обади. Каза, че взема отпуск. И така да се каже, минава в нелегалност. Изпрати ми явка. Затова ви извиках от работа. Да прецени. Дали и ние тая вечер да се върнем от дома, или... Ето,
пак не излиза. Искаш да кажеш да не би да я мръднал, че е нас. А защо не? Слушайте, Колев. У мъжете климакса настъпва често пъти по-късно. Не е изключено той у Снегов да се развива точно сега. Какво сега? Заради той неговото, дето го казваш. Да не спим у дома си, така ли? Не знам. Но в такъв случай ще ви помоля да ме изпратите чак до вратата. Това да. А това не. Нали ви казах? Нали ви казах? Това е ненормален човек. Кьорфише! Кремът ли е от времето на Филип Тотю? Вземете си. Хайде бягайте. Хайде бягайте! Докато го презарежда. Ей, Снегов! Престани да ми цапаш фуражката, ти ще ти! Тук няма да има мир, докато не оправите всичко. Ще ви тероризирам! Аз съм, татко. Кажи. Не ми е студено. От милицията? Не са се обаждали. Какво? Да говоря по-тихо. Добре, татко. Какво? Към 8 часа да ти донеса пуловера в ресторанта на гарата. Добре, татко. Кажи на татко си, че към 8 часа в ресторанта на гарата ще му пръсна главата. Високо му кажи. Татко! Чичко Снегов вика, че към 8 часа ще ти пръсне главата. Не е при нас. Няма и да му отворя. Той вика през дупката. Чичко Снегов, татко каза да си затваряте устата, защото може да ви падне чинето през дупката. Кажи на татко си, че шинето ми е добре закрепено и че мога да го схрустам като морковче. Татко, Чичко Снегов казва, че може да те схруска като морковче. Като нищо ще го схру. Татко, зъбите на Чичко Снегов са при нас. Много са смешни. Момиченце, дай ми дъбките там. Дай ми там дъбките, дето ми паднаха там. Чичко Снегов, татко каза, че ви е предупредил. Момиченце, аз сега. Му отвори вратичката, момиченце. Ей, сега ще дойда да те науча. Татко, Чичко Снегов изчезна. Качва се доброто куче, тича и горе-горе. Момиченце, моля се, върни ми зъбките, дето паднаха през зубката, не мога да се храня, моми. Дики! Дики, тук! Дик! Сай, кученце! Суко, кученце, моля се, върни ми зъбките. Какво става? Какво носиш, Дики? Сай, кученце! Ама непослушно момче. Мили съседе, моите извинения. Дики трябва да е бил гладен. Не ме наричайте, мили, не съм ви любовница. Дики се извинява заедно с нас. Той е сконфузен. Чуйте гласа му. Къде са майсторите? Къде са радиаторите? Къде са парите? Така е, Снегов, така е! Но, уважаеми съседе, те сигурно също имат своите трудности. Поставете се на тяхно място. Разбира се, тръби, радиатори, това са дефицитни предмети в наши дни, господин Снегов. Глупаци! Да дават 5000 лева кутия за обувки на непознати хора. Още утре дам съвета да възстанови парите и толкова!
Стига си пискала! Нали всички гласувахме? Още утре да възстановите сумата. Ако ли не, ще ти реквизираме всичките продукти от мазето. Да не мислиш, че не знаем, а? Ама ти внимавай какво бръщолевиш, че ще ти затвори второто око. Мама ти стара, ти по-добре си затваряй в устата. Прекратете! Аз съм нощна смяна, трябва да поспя! Не се пристрои на бачкатор! На работа ще дремиш! Моля ви се, не шумете! Пише дисертация! Навъниха се дръскачи! Цяла България прописа! Ами ако дойда! Яла да! Какво сте се развикали, бре? Тук да не е джунгла, че да ни ги открием. И вече уведомих милицията. Какво искате повече? Буначи с буначи! Ами нали може да не дръсти милицията допълнителни глоби, бе? Той, което започнахме, е противозаконно! Какво ще се превземаме? Вместо да си траят, те ще докарат вълка в кошарата. Този, дето се свърза с милицията, да ми се яви веднага. Добър вечер. Младши лейтенант Григор Миланов. Другари, милицията е при мене! Много симпатичен другар. Заповядайте. Много ми моля. Едно хининче, аналгинче. Веднага, заповядайте, седнете. Руди, имаме гост! Здравей. Добър вечер. Колев. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Здравейте! Какво ще има тук? Другари, подали сте молба за издирването на, цитирам, Силвестър Христов Дочев, Манол Викторов Салабашев, Венцислав Дуков Модев, съответно и прекорите им Динго, Лебеда и Сопола. Така ли? Така е. Само, че прякорите не ги знаехме. Ние, ако ги знаехме... За нас това е нонсен. Как го казахте? Нонсен. Нонсен. Чужда дума. Употребява се като нюанс в нашите среди. Що ми върши работа? Да. Опълномощен съм да ви уведомя, че въпросните лица са открити от органите на нашата милиция в затвора. Това е положение. Един момент. Осъдени са за това, че, цитирам, пробили са дупки на 16 кооперации, взели им капарото и ги зарязали. Така че не сте само вие. Да. Присъдата е година и половина. Свиждане всеки петък, при положение, че ви е мъчно. Колети по 5 килограма максимум на човек. Това е. Това е. Аз свърших. Довиждане. Уважаеми другари милиционер, бихте ли ни казали някои подробности? Какви, например? Кутията за обувки къде? Коя е тази кутия? Капарото беше там. То може да е било така, но в съдебните протоколи пише, цитирам, по чистосърдечните признания на подсъдимите парите са похарчени по нощните заведения на Атина, Белград, Букурещ и Шумако. Други въпроси? Няма. Няма. А сега две думи за милицията. Докато се качвах, чух някои думички. Аз така, без злоба. Няма значение. На друг път си мерете думите, пък и делата. За съжаление, ние вече с нищо не можем да ви помогнем. Въпросът е вън от нашата компетенция. Да. Друг път се обаждайте превантивно. Лека нощ. Лека нощ. Какво речи не можа да бъде? Благодаря ви за аналгинчето, хининчето. Моля ви се, вие бяхте толкова мил. Той трябва да си линчува. Кой? Журналист. Ами вие?
С вашето интервю от травматологията не спирайте прогреса ваш с него. Аз бях в клинично състояние, госпожо. И сте, господине. Точка! Тебе ширения кръг се затвори, дами и господа. Финита! Ла комедия! Започваме драмата. Трети и решителен акт. Вие се превърнахте в миманс, в ръцете на гангстери. Вие сте медузи! Изхвърлени на брега. Животът, милички, дава тогава, когато му опреш пистолета в стомаха. И този пистолет ще бъда аз. Назначавам бойна група в състав. Шефът аз. Шофьора помощник. Снегов. Бай Желязко. Владикова. Членове. След 15 минути искам картата на града. И моля без въпроси. Всички по апартаментите. И никакви контакти с чужди хора. Бойната група да остане тук. Шопова. Аз? Вие останете. Ами аз? Вие не. Мерси. Бойната група мирно. Каква ще бъде нашата мисия, господин студент? Казвай, Руди. Ще ги измъкнем от килиите им като бройлерчета и ще ги доведем тук, към извора на престъплението. По кой начин? По втория. Имате 2 минути за разузнаване. После пак тук. Слушам.
Трагедията ни, Гоша, е, че работим с непълноценни хора. Жертвай ги! Сигурно ремонтират нещо. Милев, абе каква беше тази шапка горе, а? Сигурно има жена вътре. Слизай по-бързо. Ходи в една. След мен? Защо, бе, Лалов? Нали утре излизаш? Ами нямам търпение, бе, браче. Какво да правя? Бягай при лекаря. Да ти даде дизепин и все едно, че не сме те виждали. А сега? Ами, сега... Пускай Дакела. Той да каже. Да, той ще покаже. Давай, куче, давай. Гледай го. Голям човек е Дакела. Тук. Ела. Тук. Дай, остави ми. Чакай, Безнегов. Пардон, мадам, помислих, че е кърмата на лодката. И как на лодката? Птички тук! Какво чудо на природата! Любовта е навсякъде с него. Брех, майка му стара. Лалов, обади се! Къде е Лалов? Нямаме такъв! Лодката е за Лалов. Копелета! Ще ви струши бреврата! Къде е Лалов? Абе, айде стига с тази Лалов, бе! Давайте, момчета. Айде. Два. Лалов! Два. Ох, мамка ви! Махни торчето! Коведо! Ще ориентираш милицията! Хала да ви е лодката! Не мога! Оти! Натиснах спусъка. Слъка ни копелето! Мамка му! Голям човек е Дакела. Браво, Дакелче. Браво. Браво.
си за козловийски бряг. Бум! Не, опълнете се, Коле. Опълнете се. Елате да потърсим яхката. Параходароки, ръки си, разли се, бая сега! Хей! Явката ли? Да. Кукер. Момент. Кажете, моля. Не е за телефон. Идвайте веднага. Аз нямам зимни дрехи. Това няма никакво значение. Тръгвайте незабавно. Ако зажалиш някой ден за мамини устни, прескочи с коня! Шарко! Утре! Ще прескоча стената, бъдете спокойни. Умри за нея, бе, човек, тя те храни 3 години. Той затвор за мен е като семка. Пъхам го в устата си и край. Защото мозъкът майна е по-силен от всичко, което през нощта ти се вижда непреодолимо. Защото без оръжие нито един затвор не може да бъде превзет. Ясно? С гол, с ръката, нож. Бъркаш ми в мозъка с този нож, бе майна. Бъркаш ми в мозъка. Не бърки в мозъка с този нож. Какви са тези шизофренични вълнувания? Идиоти! Вашият екстермизъм е алкохолен! Нашето оръжие, това са връзките! Веднага отваряйте вратата! Владигова! Слагай една голяма тенча каве! Аз имам други планове! По-бързо! Другарки, чашата на моето търпение преда. Вие ли сте? Ние сме, другар директор. Здравейте. Здравейте. Здравейте, другари. Здравейте. Добре дошли. Казвайте, другари, че имам час при заболекара. Преди да ви кажем, трябва да ви покажем. Показвайте. Моля, заповядайте. Моля. Извинете, може ли... Заповядайте. Вижте, другар директор. Да. Такова нещо при нас няма. Да ви покажем и другите стаи. Добре. Директор на затвора. Хайде. Заповядайте, директоре. Благодаря. Моля. Благодаря. Место. Казвайте, другари, защото имам час при заболекара. Другар директор, тези майстори, парнаджи, които така жестоко са ни излъгали, са при вас. Тези тримата голейджиите, дето са с по година и половина. Пуснете ги, другар директор, поне за една седмица. Служете ми една силна охрана, да инсталират най-сетне тези радиатори, тръби, пък после пак приберете тези негодници. Сега, както се казва, ние сме преластени и изоставени. Ние нямаме нови пари за нови майстори, мамка им мръсна. Не, без грубост. Другари, Че аз за такава работа направо ще вляза в затвора, бе. Че ви без това сте си там. Какво значение има? Моля. Аз съм там по съвсем друга работа. Не дейте така. При мен дори канчета, лъжици са броени, така моли хора. Това е изключено, другари. Аз съм наказван вече за даване допълнително отпуски по мое осмотрение. Аз самият съм на косъм. Вие поне косъм имате. Ами ние и косъм нямаме. Ние сме съвсем отчаяни хора. Какво говориш ти, бе? Какво говориш ти? Не ви ли е срам да се отчаявате? Стани! Госпожамите мъже, отчаяни. Да не сте ученички. Хората по цял живот излежават и пак не се отчаяват. Обществото не е настроено спрямо вас. То ви е наказало, защото сте заслужили. А що ми излежите срока, то ще ви приеме отново. Ви разбирам. Какво да чакаме? Не сме още. Какъв срок? Да бе, извинявайте. Да, моля. Седнете.
Прощавайте, другари. Аз съм направо казано разсеян. Понеже много мразя, когато някой дойде отчаян при мене, избухвам. Моите най-искрени извинения. Няма нищо, другари директор. С всеки може да се се притеснявайте. Аз тръгвам, защото имам час при зъболекара. Довиждане, другари. Довиждане. Довиждане. Едно уиски след чая? Благодаря, но нямам Едно време. уиски. Благодаря. Довиждане. Другари директор, чакайте! Да. Вие няма да имате никакви неприятности. Гарантирам ви. Как? Ето как. Мъжете от кооперацията ще се разделят на тройки. Тези тройки ще стоят в затвора вместо майсторите, а те през това време ще довършат всичко, което се полага по договор. Умолявам ви, другари директор. Не, стой, гастига това да не виждам повече. Колко души сте тук? 30 и един студент. 30 делено на 3, 10, значи 10 дена. Смятам, че 10 дена достатъчно. Достатъчни ли са? Достатъчно ли е? Ама идеално! Да. Точно за новата година. Първата тройка пред вас, другари директор. Добре, другари, ще ви използвам по специалности и по професии. Добре. Но да се разберем от сега. Да. Абсолютно спазване на реда и дисциплината. Разбира се. А сега да тръгваме, защото имам час през зъболекара. Чао! Чао! Нестор! Шери. Пази се! Какво му даде директор? Абе, май, че е объркал хапа. Ето къде. Няма нищо. Всичко е наред. Малко съм го попретоварил. Да. Старшина Петров! Динго, лебеда и сокола, пардон, сопола. Видяхте ли докъде ни докарахте? Сори. Каква сори? Каква сори, говеда с говеда? Той сори не струва! Бана бе! Чрез всичко отгоре трябва и да ги издържаваме. Тук накъде намале, къде човек да полегне. Марш! Слушам. Старшина Петров! Един камион. За нуждите на кооперацията. Те там сигурно имат таен склад за тръби и радиатори. Води Петров! Заповядайте, другари. Заповядайте в кабинета ми на едно кафе. Моля, заповядайте. Хайде, по-живо. Стига сте се бавили, деде. Хайде, по-живо, по-живо. Хайде. Драги мои, в заключение искам да напомня и подчертая, че българинът е известен в света със своето жизнелюбие и свежест. Статистиката показва, че дори на 80 годишна възраст той уверено изпълнява своите задължения на съпруг и любовник.
Сред вас не бива да цари униние. Нищо не е загубено. Върнете се към живота като честни граждани и той ще ви върне своето най-велико благо – сладостта на любовта. Благодаря и за внимание. Браво, докторе! Афери, професоре! Страшен си, учителю! Най-сърдечно ви благодаря. Чудесно! Великолепно беше, великолепно. Ето там цвете за вас. Моля. Заповядайте. Благодаря ви много за добре изнесената лекция. Полски. Бич може. Както знахте. Страшен съм. Такъв съм. Мишо, ти имаш гениален директор. Почти Соломон. Знам, ние ще им оправим парното. А те на нас? Хайде, Мишо, отговаряй. А те ще ни оправят културно-масовия план, с който сме боя закъсали. Отличен, добър капитан. Отличен. Тогава, потресен съм. Аз говорих с няколко затворника. Какви човешки съдби, какъв богат жизнен материал. Богат, но развален. Няма значение. Една серия документални репортажи, без лакировка, бомба в печата. Това е мой шанс в живота. Ще идвам при вас, да знаете. Не възразявам. Благодаря ви. Да, Мишо, Благодаря ви. Мишо, оправи ги. Благодаря ви. Аз, впрочем, тръгвам, защото имам час през заболекара. Довиждане, добър директор. Добър капитан, това е мой шанс в живота. Вие разбирате ли? И те документални. Вие нямате представа. Другари, мен ще ми допускат отново в затвор. Къде? Мога ли да му дам една чаша вино? Не може. Работи, ти казвам. Работи. Работи, ти казвам. Заповядайте. Инка? Ами, чисто бразилско, специално за вас, пресно смолян. И то е добро. На здраве. Благодаря. Действай, не се разсевай. Какво гледаш, бе, рисувай?
Деца, палете свещичките. Айде, Гошо! Тук съм. А така, да започваме новата от сега! Е, здраве! Да празнуваме новата година всички заедно, при открити врати! Къде е журналиста? Къде е водача? Здрасте! Ух, писна вече. Кой сте вие? Че аз не знам кой съм. Защо сте дошли? Какво бъркате в гардероба? Какъв е този магнитофон и този фотоапарат? Магнитофон е Ухер, а фотоапарата е Пентагон, ако ви интересува. И аз не съм дошъл, а си отивам и затова бъркам. А вие кой сте, ако смея да попитам? Слушам, другарю директор. Хотел на килия до изясняване на случая. Слушам, другарю директор. Тръгвай. Къде е стария... Маш килията! Присъда номер 168. В името на народа. Районният съд. Първи състав в открито заседание в следния състав. Народен съдия Иванка Петрова Салтамакова. Съдебни заседатели Виолета Михайлова Дичева и Десислава Крумова Асенова в присъствието на районния прокурор Мария Стоилова Йорданова разгледаха докладваното от председателя наказателно дело номер 168 по описа за 1975 година. Въз основа на събраните доказателства, преценени по-отделно и в тяхната съвокупност, съдът установи следната фактическа обстановка. Подсъдимите с цел да осигурят топлина за семействата си стигат до там, че попадат под ударите на закона. Ние знаем, че преди всичко законът е справедлив. Той трябва да пази интересите на държавата и нейните граждани. Затова съдът присъди. Извинете, викат ви по телефона. Моля? На телефона. Момент. Ало? Мане, ти ли си? Аз съм Рожба, кажи. Ела веднага. Защо? Какво се е случило? Майстори дойдоха. Какво? Майстори, идвай. Веднага. И така, съдът присъди. Признава въпросните подсъдими за невинни. Предвид хуманността, човечността
и поради нуждите на всяко домакинство от топла вода, и поради това, че са търсили топлина за хората. Сиреч не са извършили деяния, наказуеми по закона на нашата страна. Свободни сте! Мерси! Ура! Следва Любо Киров. Знам, от 21:30 часа.